Искам да ви предам това послание от всемогъщия Бог. Идва нов глад, още по-голям глад идва. И това ще стане по целия свят. Ситуация, в която ще отидете в супермаркета, за да купите неща, и рафтовете в супермаркета ще бъдат празни. Няма да можеш да осигуряваш прехраната на семейството си. И какво ще направите тогава? Това послание е за Божите деца по целия свят. Пригответе се за глад и нестабилност. Пригответе се за недостиг на храна. Ситуация, при която няма да има много храна. И ако има такава, ще стане твърде скъпа. И се помолих на Бог за това. И аз казах: Боже, добре, това ще стане. Какво можем да направим? И Бог каза: виж какво направи Йосиф. Вижте как той се подготви. Той имаше план. И аз казах: Боже, какво можем да направим днес? И Бог каза, че всяка църква по света, включително и нашата църква тук, няма значение на коя деноминация принадлежи, независимо дали сте протестант, или сте евангелист, или си петдесятник, или си православен, или сте католик. Каквато и да е църквата, стига да сте църква и вярвате в Исус Христос, който е Божият Син, Бог Отец и Бог Святи Дух. Всяка църква трябва да има своя общностна ферма. Разбира се, някой може да каже: не искам общност, искам да съм сам. Добре, ако се занимавате със собствено земеделие, къде ще го направите? Колко можеш да похарчите, за да построите сами такава ферма? И колко можеш да приготвиш, когато си сам? Защото живеем в поколение, в което хората днес не знаят нищо за земеделието. Така че църквата трябва да построи ферма, при което всички членове на църквата трябва да имат тази свобода. Да дойдат и да помогнат да изградят тази ферма и да я накарат да работи. Така че всяка църква трябва да придобие земя. В идеалния случай това парче земя не трябва да е в града. Защото ако градът няма храна за ядене, къде ще бягат? Към твоята ферма, която е в града. Този, който е по-близо до тях. Ако обърнете внимание на това, което Йосиф направи, в стих 48 се казва: Йосиф събра цялата храна, произведена през тези 7 години на изобилие в Египет, и го съхранявали в градовете. Във всеки град той слагаше храната, отглеждана в околните полета. Така че тук има Божия мъдрост, която трябва да приемем. Трябва да е извън града, близо до града или по-далеч. Колкото по-далеч си, толкова по-добре. И там, след като получите земята, парчето земя, започвате да изграждате система. Каква е тази система? Система за самоустойчивост. Ако днес ще се случи важно събитие, да кажем, че токът спре. Ако спре токът,